Псалом 129. Много пъти са ме притеснявали от младостта ми до сега. Нека рече сега Израил. Много пъти са ме притеснявали от младостта ми до сега, но не са ми надвили. Орачите ораха по гърба ми, проточиха дълги браздите си, но Господ е праведен. Той разсече оковите на нечестивите. Ще се посрамят и ще се обърнат назад всички, които мразят Сион. Ще станат като тревата на къщният покрив, която изсъхва преди да се оскубе, с която жетварят не напълва ръката си, нито онзи, който връзва снопите, шепата си. Нито казват минувачите, благословение Господне да бъде на вас. Те да им отговарят, и ние ви благославяме в името Господне.